Добро утро отново в минутите след 9. Да ви признаем, много се изкушавах да започна с Добрютро, една от култовите реплики от сериала Ало, Ало, който дълго време вървеше по BTV. Сега ще говорим за този любим сериал и за една вдъхновена от него театрална постановка с преводачката на Ало, Ало Златна Костова и режисьора на спектакъла Георги Каркеланов. Здравейте! Здравейте, добро утро! Да, това е поздрава на аловистите, както разбрах, че са известни феновете на сериала по света. Анхиалските аловисти се поздравяваме с добурито, защото сутрин винаги се събуждат добурито. Кажете сега за Ало, Ало, Анхиало, този български вариант на комедията. Как се роди идеята? Можем първо да кажем, може би, за оригинал Ало, Ало, защото някакси с този наш разговор се затваря един цикъл. Всичко започна от BTV, от Ало, Ало, сериала. Това беше един от първите сериали, които BTV пусна. И от тогава вече 12 пъти е излъчван сериала. Така че, може би трябва да започнем и с тази покана към Чачо Монов, който събра прекрасен екип дублажисти. Веско Ранков, Венчето Зюмбюлева, Иван Райков, Стефчо Димитриев и Ива Демирева, Янко Арнаудов също и Ани Арнаудова, които непременно трябва да дойдат и да гледат сега продължението. Малкия брат. Понеделник. В понеделник, 3 ноември, в 19 часа. Театър Българска армия. Понеделник във Военния театър. Гостува поморийската съпротива. Да, точно това е важно да отбележим, че любители актьори всъщност представят адаптацията на Ало, Ало. В поморийски вариант ли ще бъде или с оригиналните герои? Много заклети аловисти така много трудно можеха да приемат, че правим с Златна една адаптация за българската действителност по време на Втората световна война в кръчмата кабаре на нашето Ренде Анхиалото, а не... Не Рене, Ренде. Да, не Рене Артуа, а Ренде Анхиалото. Коста Самоковлиев, един от така уникалните български самобитни актьори. Ето тук на екрана. Това е уникален актьор, той носи духа на древните тракийски мистерии, той играе Дионисий в Дионисиевите празници. Ето виждаме и Маргарита Гюрова, неговата съпруга. Това са двете му любовници, Мими и Ивет. Как се справят с репликите любителите актьори? Най-трудното нещо беше да адаптираме текста, словата, каламбурите за нашата среда. В този смисъл изключителният интелект на преводачката Златна Костова и така нашите импровизации по отношение на характерите и на характерностите. Нека да чуем малко сега от това, което казва Ренде Анхиал. Това са съветските летци. При нас не са английски летци, те са съветски летци. Все пак България е окупирана от съветски летци и от немски части. Ще ме разстрелят. В кухнята пък съм окачал един вечер леко тръгнал салам дипштек. Награда Златна Камила са спечелили. Аз за първи път да си призначвам за тази награда. За какво се присъжда? Трябва да ви кажа, че това е един уникален любителски фестивал, който се провежда в Тополовград. И Поморийският театър от 2000-та година е абониран за големите награди. 2000 година, тук пише 2001-2002 година, пак са носители на голямата награда. И тази година спечелихме отново голямата награда. Журито бяха Велко Кънев, Ани Тупалджикова, Ани Бакалова. Направо бяха изстреляни в космоса всички, които бяха дошли. Една френска трупа гледа и се забавлява без изобщо да знае български език. Явно бяха също аловисти. Всяка реплика и всяко движение беше аплодирано. Аз също съм отявлен аловист, да ви кажа, и няма да изпусна просто това представление. Слушайте ме внимателно. Няма да повтарям. Понеделник, 19 часа, Военния театър, 3 ноември. Да.
Да, много ми беше интересно наистина да видя как ще изглежда ситуацията от съпротивата в този поморийски вариант. Дали пък ловистите ще са доволни от това, което видят? Те са свикнали с оригинала. Не обичат да им се подменя много. Аз самата много дълго си представях Рене само с образа на Веско Ранков, с чийто глас бяхме свикнали всички. Като сега, нали, разбирате, че аз съм майката, така да се каже, на тези герои. И ако някой започне да се тръжка, това трябва да съм аз. Да не мога да свикна с промяната. Но това са една трупа абсолютно нови персонажи. Толкова уникални и толкова характерни, че те не дразнят по никакъв начин най-заклетите ловисти. Няма да се тръжкаме. Това са нови хора, да, няма да се тръжкате, обещавам ви, но е нещо, което не може сега да се разкаже, а трябва да се види на място и така да се изконсумира емоционално. Ще има ли пак грешната Мадона с големите очи? Тя този път е... Ами това е плаката на спектакъла, но при нас така много хора се стреснаха в Поморие от нашия плакат. Това е картината на онзи гениален български художник Майстора за българската Мадона с безгрешните бомби, не с големите. Добре, благодаря ви Златна Костова и Георги Каркеланов за комедията Ало, ало, Анхиало. Разбрахме, ще гледаме в понеделник премиерата в театър на Българската армия. Завършваме с музика. Фолклорната певица на годината Поли Паскова ще изнесе голям концерт